Този пас е за вас от Каменица Светло. Съберете тези 5 етикета и спечелете 5 големи награди. Билет за мача България и Испания с посещение в Париж и още 3000 подаръка. Изпратете до 20 май на този адрес и участвайте повече от веднъж. Франция 98 с Каменица Светло. Мобиком. Този знак не важи за нас. Време за промяна. Време за Мура. Вашият нов стил, вашият нов чар с богат шоколадов вкус, който повдига духа ви и повишава настроението ви от първата хапка. Мура. Вкусът, който променя настроението ви. Българската национална телевизия представя Силвестър Сталон в Рамбо 2. Ветеранът от войната във Виетнам изпълнява специална мисия. Трябва да бъдат спасени пленени американски войници. Ще успее ли Рамбо да победи елитните съветски военни части? Ще видите във филма на Джордж Козматос «Рамбо 2», представен от неделна киновечер по Канал 1. Само едно моторно масло пулсира в сърцето на Ферари.